Последен ден от седмицата, първи за вашето добро настроение, това са градски забивки. А днес ще пътуваме с влак във времето. Освен това ще разберем какви екстри е имал в композициите на Тодор Живков и цар Борис. Останете с нас в следващият час. Здравейте, вие гледате градски забивки. Ние сме Фул Клип, това е Лара. Все още не сте изпуснали влака за доброто настроение. В следващите минути ще ви отведем в света на модализма. Той сме да пиеме царски чай в ресторанта на Колела. Защо е така? Ще разберем сега. Здравейте. Здравейте. Кажете ни къде се намираме. Намираме се в личния вагон на цар Борис III. До каква степен е запазеното това време? Вагонът е произведен през 1938 година в Германия и е запазен в напълно оригиналния си вид. Тоест тук той е пил чая си с тези прибори. Пива чая си, обядвал е, вечерял е и е работил, когато е пътувал с вагон. Известни ли са местата, на които е пътувал? Навсякъде. Транспортът е бил основно железопътен по това време и цар Борис III е пътувал с личния си влак. Сигурно е супер готино да имаш личен влак и да имаш някъде къде да си го държиш и да работят много хора и да се вират чай, кафенце по всяко време. Запазени са негови личен вагон, вагонът на съпругата му царица Йоана и вагонът на принц Кирил, братът на цар Борис. Плюс един вагон фургон и един вагон ресторант. Кажете ни няколко думи за мястото, в което се съхраняват всички тези вагони. Това е едно голямо хале. Мястото е действително халето, в което се съхранява правителственият влак на Република България. Строено е през 1906 година за влакът на цар Фердинанд. Неговите вагони са доставени до 1916 година, след възкачването на Борис III на престола. Са ползвани вагоните от влакът на цар Фердинанд и 30-те години Борис поръчва нова композиция, която е доставена между 1937 и 1942 година и е запазена и до наши дни. Вече е време да ви покажем два от всички останали 5 парни локомотива в България. Тези обаче са истински големи и много тежки. Този зад нас е последният от първа серия. Създаден е през 1935 година, а точно този локомотив до него е първият от пета серия. Създаден през далечната 41-а година. Не е за вярване, нали? Това са градски забивки. Освен това, този е и най-високо скоростния. За още подробности гледайте ни.
Здравей, ти си един от малкото хора, които имат право да управляват тази машина, имат честа. Да, да. Кажи ни за нея. Ами това локомотив е построен в Швейцария 35-та година и се използва за атракционните пътувания в България. Също така има още един локомотив, този от серията 0123, другият от серията 0501. Но за предпочитане за по-тежки влакове е 0123. По-мощният? По-мощният локомотив, да. Защото другия е за по-голяма скорост. Нали? Пригоден за... бил едно време за бързи влакове да кара между Пловдив и Бургас. А другия? Този локомотив е бил за пътнически влакове. Този локомотив е с, нали, скоростта му е до 90 км, на другия е 120, но, нали, тъй като с течение на времето се амортизира, нали, и се е намалили с около 20% скоростта и този става за 70 км, другият за 100 км. Само да поясним, това са действащи парни машини. Това са действащи парни локомотиви, двата, за депо София. И още нещо да поясним, че всъщност вагоните Витоша експрес и Корона експрес могат да бъдат теглени от други локомотиви, дизелови и какви още, електрически. Да, разбира се, от дизелови и от електрически локомотиви могат да бъдат теглени, но сега за предпочитане с парен локомотив, защото е по-голяма атракцията, по-интересна. Абсолютно автентичната машина, която реално е теглила тези вагони. Да. Тази композиция. Да. И на времето е много влакове карал, и пътнически, и бързи влакове. Там за товарните влакове са били други машини. 46-та серия, там други серии са били за товарните влакове. Този локомотив 0123 и 0501 се редуваха при атракционните пътувания за София банки. Редовните влакове се обслужваха с парните локомотиви. Всеки ден бяха назначени по обяд. Дори се поддържа една парна машина в действие и да бъде жива? Много трудно се поддържа. Тия хора, да са работили едно време, било много интересно, много трудно се поддържа. Аз мисля, че... Колко хора обслужвате тази машина в момента? Човек. Машинист, помощник машинист и единия се води като огнярно, нали, се разменят при хвърлянето на въглища, защото то е само на въглища, не е на полумазут или на мазут, те са само на въглища. Той събира 11 тона въглища. С 11 тона въглища колко километра може да премине? Еми, то трябва да се изчислим и примерно с около 4 тона въглища от София до гара Септември. Ориентировачно около 4 тона въглища отива, защото много въглища отиват за на нагорещо на Вакарел. Там, нали, е много голям наклона. То зависи от скоростта, от наклона. От профила на пътя. Да, само по ненадолнището, като е много по-малко там въглища. Съответно и колко е натоварен, колко вагона тегли. Да, зависи му си колко вагона тегли. От колко време карате такива машини? Еми, от 2006 година. 2005 година беше курс, от 2006 година. Тук има подготвени около 10 човека. Големите влакчета, преминаваме към малките и ще разберем всъщност каква е връзката между тях, може би любовта към влаковете. Казвам здрасти на Марио. Здравей. Къде се намираме в момента? В втория ни роден дом. Шегувам се, разбира се. Това е помещението, което приютява нас, клуб Железопътен магаризъм България. Ние сме сдружение с обществено полезна дейност, с идеална цел. Основната ни дейност е железопътен модеризъм. Както виждате тук около нас, всичко това е един умален, действителен свят. Как поставите началото на този клуб? Как се реши да се захванеш с модеризъм и какво точно означава? Значи, модеризъм е едно доста широко понятие. Модеризъм включва и направата на модели. Моделизма включва в себе си и колекционерството.
събирането на влакчета или на по-скоро на влакови модели. Моделите, които ние събираме, са в интерес на истината една умалена реплика на действителните, с много висок реализъм, с много висока детайлност. Германия е страната, която е най-добре развита с този тип хоби. Оттам купуваме модели, но липсващите ни модели правим сами. Например, тук имаме модел, реплика на български локомотив, който е бил на времето един от най-разпространените локомотив, имам предвид парен, в България. И за да го направиме, трябваше около година и половина труд, части, допълнителни и така нататък, но в момента е едно към едно. Вагоните са били собственост на държавата, ползвали се от цар Борис III и правителството на царство България. След 1944 година композицията продължава да бъде използвана от следващите правителства на Република България до 1974 година, когато е поръчена нова композиция отново в Германия от 10 вагона, която също се съхранява тук и се ползва и сега, както за туристически атракционни пътувания, така и за служебни пътувания за нуждите на правителството. Което означава, че влакът е в движение, вагоните действат и всичко работи. Горе-долу, да. Сериозно? Значи тук не сме, това не е декор, не е музей, нищо не е статично, всичко не се движи. Не е снимачна площадка. Вагоните са в пълна техническа изправност, минават всички необходими технически прегледи. Тази композиция се движи с скорост до 140 км в час, по-новата от 1974 година е с скорост до 160 км в час. Как се казват композициите? Тази композиция се казва Корона експрес, другата композиция Витоша експрес. Удивително, че има и телефон, ако ми кажете, че и той работи, падам от стола. Тези телефони, които са в тези вагони, имат връзка помежду си между вагоните. Ако има нужда да се разговаря извън композицията на гарата, на която спре влака, свързочник с катушка се е придвижвал до телефонната централа на гарата, свързвал е двете централи и тогава се е разговарял с телефонната мрежа цялата страна. На другата композиция телефонната връзка ставаше чрез пътникова телефонна централа и е напълно автономна. Мирани, време е за малко музичка. Каква? Е, изненада, защото започва тумба. Лумба. Че го следиш. От хип-хоп в истин до хип-хоп фетиш. И моля, подкрепете нашата кампания. Събираме помощи за болните от грандомания. Искаме да направим нещо по-различно от основния мейнстрим, който е в щеп музикалните телевизии. Затова вкарахме и кукла в нашото видео. И стана доста интересен проект, между другото. Пари, жени, ланци и коли. Това ли ще видим? И намръщани визионови кола. Мисля, окей, това го има. Не може хип-хоп клип без кола, вече сме... Кола, да, и има и една жена, в чиято роля аз се превъплащавам. Която даже и пее. Която, значи, там има две роли, две героини. Едната е киплата, фолк-дивата. Другата е нормалното момиче от улицата и аз ги играя и двете, така да се кажа. Улица, тя е актриса. Това беше много трудно, това беше най-забавната част от 13 часа снимки. Бях
тотален труп на вечерта, като се прибрах. И само режисьора: Лара, плачи! Не мога! Ама плачи! Ма не мога, смешно ми! И най-накрая ми размазва грима. Е така, взима двете ръце, размазва ми грима, капе ми вода върху лицето. И аз съм цяла сутрин си прави грима, не може така. И той е за роля да трябва. И после резултата беше много забавен. Същото иска жертви. Да. Рапирането си е специфично, въпрос на интонация, въпрос на настройка. Не, на последно място въпрос на текст и на идеи в текста. Все пак хип-хоп се е послание. Вашите идеи и текстове, кой ги превъплощава в нещо, което вече чуваме? В нашите парчета всеки си пише неговия текст. Така, припева и двамата мислиме припева. Коя всъщност е Лара? Аз съм по-скоро гост в този проект. Те бяха измислили всичко, просто ме поканиха. И аз се съгласих, защото ми хареса идеята. Скоро на все пак определяме, тя участваше с идеи за видеото най-вече. Ще взема да се изразя на кичури, ще сложа малко силикон в устните и ще се пръстете, ако пропуснете. Тези макети как са направени и кой успя да ги направи? Ами, в интерес на истината, ние спазваме един стандарт, който е европейски. Казва се Фремо стандарт. Той задължава моделистите в Европа да правят клубовете, да правят трасетата си на модулен принцип. Това са отделни модули с съвсем точен тип размери, стандартни, които са задължително за спазване, за да може, когато се излезе на изложение навънка от чужбина, тези модули да бъдат абсолютно лесни за сглобяване с всички други. Това е типо размер H0, което означава 87 пъти намален истинския локомотив, за да стигне до това нещо. Докато мащаба, който е моя, е N и е 160 пъти намален. Тоест, приблизително два пъти по-малък от това. Какъв човек си извън това място? Занимаваш се с нещо, печелиш от някъде пари, това все пак е хоби, което е много скъпо. Да, аз имам бизнес свой сам, както се казва, условно казвам, работя за себе си. Всичките, които сме членове на клуба, работиме. Кои за себе си, кои за работодател, няма значение. В клуба имаме представители на всяка вид съслови, държавни служители, частни компании и така нататък. Това е бъдещата гара Плевен Запад. Така ли? Ще бъде, да. Тази сграда не е българска, ще бъде махната и ще бъде направена българска гара Плевен Запад. Коловозното развитие не е точно както на гарата едно към едно, но ние сме преценили за нашите условия това развитие, което се управлява с всяко едно ключе управлява съответната стрелка. И от това зависи влака, на кой коловоз ще бъде прият. Какво са влаковете за теб? Ами това са едни приятни моменти да разтоварвам, тъй като общо взето и живота и работата много ни натоварват, но когато се отдадеш на хобито е голям релакс. Първият ход имаш право на два хода, нали знаеш? Аз моя си го пропуснах. Сега ще направя два. Ама това е понеже кралски шах, аз мога да направя три. И топа прескача пешка. Ти лъжиш, това не са правилата на шаха. Да, на вас не ми се налага да прескачате каналите, останете на този, защото това са... Градски забивки, а ние сме в царския вагон. Останете с нас.
нека първо да кажем на зрителите, че те могат да си наемат тези вагони и да си направят екскурзия в рамките на милата ни родина, нали така? Точно така. В Централно управление на БДЖ, в служба маркетинг се правят поръчките, изготвя се маршрут по желание на клиента, изработват се графици, дава се крайна цена и след наемане на вагоните се осъществява пътуване. Може да се отиде навсякъде, където има ЖП линии в рамките на България? Не само в рамките на България, извън... извън страната. Няма никакъв проблем да се направи маршрути до съседна Турция, Гърция, а няма проблеми да се отиде примерно до Берлин. Вагоните отговарят на всички изисквания за международни съобщения, на всички правилници, така че и се движат между другото извън страната. Този вагон беше преди една година на едно европейско изложение на салон вагони в град Утрехт. Там е най-големия железопътен музей в Европа и съвсем нормално пътува в международните влакове до там. Това ще да ви попитам дали ходите, защото това си един ретро вагон, който може би може да спечели много награди. Да, наистина и автентичният му оригинален вид е голям плюс, тъй като повечето такива вагони, които се ползват в железопътните администрации в Европейския съюз, са реставрирани от бракувани стари вагони, докато нашите са запазени в оригинален вид от доставянето им до сега. Локомотивите от онова време също са съхранени, те са парни. Има реставрирани два парни локомотива в локомотивно депо София и един парен локомотив в Горна Оряховица. И от Септември до Добринище, както знаете, има теснолинейка, теснопътна железопътна линия. Там също има реставриран един парен локомотив и няколко стари вагона, така че се прави такова туристическо пътуване с ретро влак по теснолинейката от Септември до Добринище. Парен локомотив. Това е като в кълбойските филми. Първите машини. Да, първите до 60-те години на 20 век. Основната тяга е парната. След това постепенно навлиза дизеловата и електрическата. У нас 60-те години са първите дизелови локомотиви, след това 63-та година са първите електрически локомотиви. Първата линия София-Пловдив електрифицирана. Освен телефоните, които поддържат връзка между вагоните, какви са другите екстри, които можем да видим тук? Ами, индивидуални кабини, удобни за пътуване, за времето си, всички удобства, като парно отопление, кухня и отделни кабини за пътуващите, наистина добри удобства за тези години. Всъщност, технически това са били най-добрите вагони за това време, като техника. Те явно не са и за това време само, а и за сега, след като са живи и здрави и са в перфектно състояние. Както виждате, след толкова години са в отлично състояние вагоните. На мен това дори ми изглежда като един хотел на колела. Това е частта, в която е ресторант вагонът. Там са спалните помещения и изобщо имаш и място за всичко. Да, кошет вагона отзад, ние сме тук. Въобще това са градски забивки, вие сте там, пред телевизорите. Продължаваме. Защо колелата на локомотива са толкова големи и може ли той да завива? Еми, локомотива по принцип се го направлява железния път, релсите. Тези колела са голями, това са двигателните колела, които въртеливото движение се предава от парната машина посредством штанги и шатуна. Ето тук, това голямото е шатуна, дето е. А предните мъничките колела са водещи. Отзад на тендера са също по-мънички колелата. И те служат само за направляване, нали, по железния път. Преди да излезе на път локомотива се мажи и отдолу, и отгоре. Нали. Тук всичко се
намага и на всеки около 60 км трябва да бъде спиран, нали, преглежда се ходовата част на локомотива и замазане. На около 60 км се маже пак. И като се тръгне на дълъг път, през всеки 60 км се маже локомотива. Какво се маже с масло? С моторно масло, М16. Когато има атракционни пътувания, когато спре на 60 км локомотива с вагоните, хората слизат ли да гледат какво се случва? Слизат, защото те имат и така наречените фотопаузи. Това е парна машина от някакво друго време. Ти самия си актуален, модерен човек. Да. Какво обичаш да правиш, когато не си с парната машина? Еми аз като не съм с парната машина, например, съм машинист на електрически локомотив. Обичам да си карам електрически локомотив. Каква е разликата между двата, когато ги караш? Е, разликата е, че тук тръпката е, нали, някакси малко по-голяма. Защото е по-интересно това от едно време. А това са сам модерни локомотиви. Пак има тръпка, но... Това, че вие можете да ги управлявате, означава ли, че знаете всяка тръба и всяка част от локомотива за какво и какво, и какво се случва с нея? Еми... Не може да се каже, че абсолютно всичко човек го знае, защото ние сме го учили, нали, като на теория, ама нещо като не е давало повреди, като не сме го видяли, не мога да кажа. Но тук има много добри шлосери, деца, майсторите, и те знаят абсолютно всичко. Те поддържат тия локомотивите. Няма резервни части, откъде ги намирате? Така, с резервните части има в Калояновец една база, дето са наредени тия старите локомотиви, парните. И по другите депа, в Горна Оряховица, във Варна, където са били локомотиви изоставени такива и евентуално от същата серия, защото те не стават от всички локомотиви. Едни са по-манички, едни по-голями. Оттам се взимат резервни части и тук каквото може да се направи в депото. Те правят тук в депото много, много работи направих. Откъде е тази любов към влаковете и локомотивите? Не, ми... Аз още от малък исках да стана машинист. От началото не можах. Друга специалност завърших тук в техникума Никола Корчев. Но след това ми се отдаде възможност и станах машинист. Те се... Карат се курсове и... Първо се кара курсове за помощник машинист и тогава на времето беше около 7 месеца и след това 13 години работих като помощник машинист, след това локомотивен машинист, изкарах курсовете и ме преназначиха. И много малък обичам влаковете. Има ли си влакчета под леглото? Да, имам и вкъщи имам някакви там локомотивчета, седят още, но те станаха много скъпо удоволствие, ЖП моделизъм. Има хора тук в депото, дето имат за хиляди левове влакчета събрани. Това е много интересно. Време за малко почивка между малките и големи влакове. Останете с нас и след рекламите.